че днешните родители се чувстват или свръхвиновни, или са свръхпретоварени. Едните се страхуват да не сбъркат, а другите просто нямат сили за още един ден напрежение. И така се появяват моделите. Претоварени майки, които вършат всичко. Бащи, които се отдръпват, защото няма място за тях. Родители, които пазят прекалено. Родители, които поставят граници през страха, а не през стабилността. Родители, които спасяват вместо да учат. Родители, които избягват конфликтност, защото самите те не го издържат. И тук идва нещо много важно. Всички това го виждат, всички го усещат и въпреки това си затварят очите. И не от злонамереност, а от страх. От страх, че ако погледнем истината, ще трябва да направим промяна. А промяна